Здравейки, които ме гледате, аз съм Магнус3 и това е моя сървър. Кажи здрасти, Иване. Здрасти. Това е аз съм на бординг, ама нищо. И това е моя сървър, спална. Тук може да бъркате. И нямам още никакви плагини. Тук са правилата. И омага! И това е. Искам само да ви кажа, че имам вече сървъри. Може да играете в него. Може да намерите сайта на сървъра. Той е... Извинете, Силкра... Омага. Тъй и... Това беше. Искам само да ви покажа това и аре, чао. Надявам се да влезете в сървъра и да играем заедно, хамачето и разни такива неща ги има. Аре, чао.